Моля за това да не гласуваме за хора, които са ни гласували. А, за кои да гласувате? Това става въпрос. Ние ги нямаме тези, които за които гласуваме. Не гласуваш за никой, ако нямаш. Е, тогава ние казваме на хората, не гласувайте, значи няма смисъл избора. Напротив, тук трябва да започнем от следното. Ние трябва да схванем и между другото промяната, и която била в Европа и Съединените щати. И там е имало първично натрупване на капитала. Сега, ако си мислите тук, че целият бизнес и капитал навсякъде бил чистка църза, свят и праведен, това е пълна заблуда. Напротив, това са идеалистични представи, които все пак са влезли вече в ние учебници, дали на Запад и тук. Това не е така. Напротив, ние трябва да търсим бъдещето консенсус на цялата българска нация. Проблемът е, че трябва да има идеали. Да, ние трябва да можем да така да бъдем силни, ако има личности, които да увлекат дори тези, които са отцапани в досегашния преход. Хора, които, защото аз вярвам, че човека се променя. А не е просто една програма, която трябва да изтриеш. Дай да изтрием програмите, огромна част от българите са заразени, да кажем, с вирус. Е, какво ще ги правим тия българи? Диагностиката не е в просто ги видим хората, които ги има или ги няма и какво правят. Диагностиката трябва да се върнем върху неща, които са всъщност първични в човешката психика. Ако българи на всичките граждани имаме идеята, че трябва да избираме хора, за това казвам, с какви се идентифицираш, хора, които се снимат по Фейсбук и си правят селфита и трябва да видят всички други какво се обличат, какво едат и какво карат, такива ще са ни тапунгири и тия, които сме избрали. Но не всичко зависи от никого, едва ли не, това е някаква манта. Каквото е в България лошо, то управляващи се го направи. Не! Зависи от много неща, които не можеш да ги сведеш на един начало, който го кажеш, той е виновен за всичко. Това са глупости, това е елементарно виждане и мислене. Как искаш управляващите да ти оправят нещата, ти нямаш, не си влезъл в отговорност за тая държава и за какво се случва в политическия живот, дори чрез обществено мнение да има натиск върху политическите лидери или управляващите да си променят решенията. Представителство или искаш да нямаш никакво политическо представителство. Ако искаш да нямаш политическо представителство, ще заявиш ли с празна бюлетина, че нямаш политическо представителство или пасивно няма да имаш политическо представителство. И почваш да си задаваш въпроси по всички разклонения на едно такова дърво на решенията. И извън този контекст, аз примерно лично като човек, аз разбирам твоя въпрос. И морално, и практически, и в ретроспекция, и всякакви в пълнотата. И в контекста на това, ние всъщност не говорим за различни неща. Реалността е, че ти имаш два варианта, от които един не се случва. Варианта с реалната представителна алтернатива. В момента, съжалявам, знам, че вие сте ангажирани с обществен формат, но не с политически. В момента няма политическа алтернатива. Това е реалността. Точно така, и тук е важно да го отчетем. Аз не искам, ние всичките дебати, които и дискусии водиме, не искам резултата да бъде отрицание. Тоест няма нужда от някакви бунтари, хора, които да се изолират от обществени или всякаква тема, която сме водили сега в тази посока. А идеята е обратното, да видим нашето място, с какво можем да допринесеме, да привнесеме, за да има промяна. Това е здравото мислене. А иначе това, че виждаме тия проблеми, че съществуват, ние не си затваряме очите. Но подходът да се променят съвсем различни. Това е като да имаш едно, сега да ви кажа, аз не знам, господине, не ви виждам тук, защото осветлението е така, нали, имате ли семейство и деца. Представете си, имаш едно дете, което не е много послушно. Ти не го изхвърляш. Ти го възпитаваш и даже го изчакваш да се промени и така нататък. Сега някой ще каже, управляващите деца ли са? Много големите деца. Ако трябва да ги възпитаваш, ако ние трябва да ги превъзпитаме, защото колегата точно това каза в началото на разговора. Еми, ето, между другото, все пак беше показателно това, че се случи дори последния, който се случи, имаше някакви санкции. Те може не са достатъчни, но както и да е, факт е, че има чуваемост. Не е така, общественото мнение има сила. По-скоро ние не го разбираме каква могъща сила е и второ, за съжаление, то е много инстинктивно, реактивно обществено мнение. Само като е така нещо базово, като кажеш, що той ще има апартамент, аз няма да имам. И някак си е много елементарно повърхностно. Би казал, обществото ни трябва за много други теми, задълбочено да ги разглежда, да имаме развити личности. Тоест, ако говоря за алтернатива, понеже питахте алтернатива,
изграждане на нови проекти, които започват от нов тип хора, мислищи съвсем по-различно, с нов морал, с нови каузи, които са хора лоялни, които са хора готови, солидарни и които са готови наистина да понесат дори аскетизъм. Под аскетизъм имам предвид себеограничение и търпение в името на каузи за семейство, род и народ. Сега, това, че това не се хареса на повечето българи, те искат сега някой да им спусне кранчето и нещо да стане, да дойде един съвършен управляващ. Може ние да бъдем политикани, партизани, трябва да бъдем държавници. Това имах предвид за блок. Не можем сега ние да си говорим от сутрин до вечер само колко лошо правят тия партии. Държавническото мислене трябва да бъде следното. Ако определени партии имат добра политика, обществото трябва да ги защити, ако са в управлението. Е това обществено мнение.